На 6 декември Православната църква почита паметта на свети Николай Мирликийски чудотворец. Празникът е познат и като Николоден. Разбира се, трябва да разделим проявленията на празника Николоден минимум на два аспекта. Единият аспект е свързан с източното православие, с религиозния план на празника, защото на този ден ние отбелязваме своята почит към свети Николай, архиепископ Мирилийски, наречен чудотворец, защото според житийната християнска литература на всеки 6 декември се отбелязва този празник. Той е представен като един боголюбив и добродетелен човек, който след смъртта на родителите си раздал своето богатство на бедните и нещастни хора. От друга гледна точка в иконографията, той е изобразяван като беловлас старец с брада, облечен в червени одежди, който държи едно затворено евангелие в ръцете си и благославя. Наричаме Николай чудотворец, именно защото той е признат като спасител, като човек, който може да извърши чудеса, за да спаси хора в бедствие. Добре известна е тази легенда, според която моряци са спасени от чудотвореца, който след като се е пробил лодката, той хванал една риба, запушил дупката с нея и по този начин спасил всички пътуващи в лодката. Тази риба именно, с която се спасява според народната легенда общността от Николай Чудотворец, по традиция представлява и жертвата, която трябва да се приготви за традиционната николденска трапеза, а именно шаранът. В народната култура свети Николай е покровител на рибарите, на моряците, владетел е на моретата, океаните, реките, езерата и банкерите. Според народната вяра, когато е сърдит, свети Никола може да причини силни ветрове и бури в морето, да потопи всички плавателни съдове, да удави всички на тях, които не съблюдават правилата. За да не се случи това именно, където и да се намират, всички кораби и лодки спират движение на Николоден, моряците и рибарите, които са на сушата заедно със своите семейства, посвещават тържествена литургия на светеца. Има и нещо, което като че ли е позабравено в традицията, а пък така нашата роля на етнолозите е да си припомняме неща, които са останали назад в миналото. Може би не знаете, че на особена почет свети Никола е сред момите, на които им предстои женитба и в негова чест те украсяват иконата му с цветя, а пък на Мегдана се хващат и на сглядно хоро. Да, Николден е насред зима, но по традиция може би това е и последното хоро, с което се изпраща старата година. В миналото на този ден в селата са се организирали чествания, наричани служба, оброци, наместник, именно за да се спечели покровителството на светеца. Естествено, това е повече празник, който има своята и традиционна, и религиозна окраска, но той също е семеен празник и в крайна сметка в неговата същност е заложено едно послание. Казват, че като влезе в дома на Николоден, всеки трябва да каже свети Никола да ни е на помощ. А пък след това възрастният човек, който разчупва обредния хляб, защото разбира се на празник трябва обреден хляб, казва колкото зърна в кулака, толкова купни на нивата. Нека къщата да е пълна с челят, а кисията с пари. Ето тази благословия като че ли символизира онова, което обединява нашите мечти, нашите очаквания, нашите надежди. Не толкова кисията с пари, а къщата пълна с челят, децата. Защото от Николоден започват онези приготовления за Коледа и Бъдни вечер, в които децата ще бъдат основни герои. И нека не ги забравяме, а нека да се приготвим със своите добри изненади, със своите подаръци. Нека да отворим сърцата си и да имаме достатъчно време, макар и затворени в къщи, макар и не както бихме искали, но да отпразнуваме всеки един празник, защото във времена на изпитание духът трябва да е високо, високо, високо.